Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Не знам как и защо, но предният клип събра нереални лайкове. Та искрено се надявам да ви е харесал той и да ви хареса това, което ще видите сега. Също така не забравяйте, че ако искате да гледате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега да започваме. И така, първото нещо, което ще трябва да построим е космически кораб. За целта аз ще използвам блокчета от кварц. Така, започвам го ето тук. Да речем, нека това да бъде неговата основа. Хопала. Нямам много опит с правенето на космически кораби и даже мисля, че не съм правил до сега, но ще се постарая да направя един адски готин. Горе-долу се сещам каква трябва да бъде неговата форма. Така. От тук трябва да му направим нещо като двигатели. Сега ще видите какво имам на идея в главата си. Така. Оле-ле. Това ще бъде огромно. Само не знам как ще успея да го повторя. Ще бъде наистина трудно. Ще се държи само от горната част. Хопаля, ето така. Идеята е много яка, но не знам дали ще ми стигне и време. Две насам. Така. Сега напред. Тук назад. Добре. Ще го преповторим. Оп. Това реално са двигателите. Абе, аз колко разстояние оставих? Две блокчета. Оф. Секунда. Ето сега чак трябва да го сваля. Остават ми 3 минути. Дали ще успея да направя най-якият космически кораб? Нека видим. Сега ми трябва стъкло, за да направя кабината. Така. Ще добавя и ето тук отстрани стъкло. Така, чак ето тук вече ще започне да бъде с кварц. Така, абе, мисля, че ще се получи доста добро корабче. Нека сега направим и задната част. Така, трябва само да го подравним. Ето така, и добре се получи, мисля. Не знам. Сега ще видим другите хора как ще го оценят това мое сътворение. Тук обаче нещо не е както трябва и не мога да преценя къде е грешката. Ето тук е може би. Секунда да проверя. Ето така. Има някаква грешка. Едното крило е малко по-дълго. Ау, не. Не съм го направил еднакво. Това може да се окаже фатална грешка. Ами, нищо. Няма какво да направя по случая. Ще го оставим ето така. Дано не забележат хората. Нямам идея. Това ще го направя набързичко. Ето така. Забравил съм да добавя двигателите. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Нямам никакво време. Бързо. Добавям печки за двигатели. Така. Хайде бе. Ето тук също. Някакви по-специални ефекти няма да мога да добавя. Но мисля, че корабчето стана доста добро. И всъщност успях да изгладя тази грешка, която бях допуснал. Горе-долу да. Ето така вече е изгладена напълно. Нека видим дали този мой космически кораб ще спечели. Уля-ля! Това е мега яка ракета. Ето го и моя. Как ще гласуват хората? Имаме good. Имаме два пъти epic, веднъж legendary. Супер! Това тук пък какво трябва да бъде? Ужас. Пич. Космически кораб. Не фитнес.
Този има добра форма, но е твърде мъничък и обикновен според мен. Еха, това тук ме кефи, макар и да бъде толкова малко. Това няма нищо общо с темата, но е посветено специално за мен. Така и не успях да прочита какво пише. Тук имаме НЛО с извънземно, което дори е по-голямо от НЛО-то. летящ червей, може би? Уоу! Това е брутално! И да, успях да спечеля с цели 112 гласа! Оооо, yeah! Нека видим и каква ще бъде втората тема. Имаме градина. Добре, да се захващаме за работа и да направим най-яката градина. Първо ще сменим пода. Бързо. След което ще взема ограда, тъй като искам да си я заградя. И искам да има център, така че после ще я заградим. Ще направим фонтан в центъра. Ето така. Нека го издигна набързо. Няма да бъде кой знае колко впечатляващ, но пък няма да бъде и толкова грозен. Сега ще видите. Трябват ми слабчета. Да речем ето такива. Така. Ще ги наслагам ей тъй. След което отдолу ще ги наслагам наобратно. Ето така. Хоп. И готово. Време е да пуснем водата. И... Не. Преди да я пуснем, нека направя и ограждението. Така, искам те да бъдат малко по-интересни. Ето така е добре всъщност. Не са толкова зле. Прости, бързи за правене и... Готово. Пускаме водата. Уоу! Мисля, че стана уникално. Как ми върза само... Нямам думи. Окей, сега вече мога да си направя и градината. Ето тук реално да бъде входа. И сега просто да я заградим. Настрани не преброих обаче колко има. Я да видим 1, 2, 3, 4 на 5-то. 1, 2, 3, 4 и на 5-то. Ето така. Бързо, че времето си изтича. 2 минути остават. Уоу, аз още нищо не съм направил. Реално само един фонтан. Градината я няма. Това е много лошо. Бързо. Хайде, хайде. Да се постараем. Сега искам да наредя и чакъл. Ето така. Ле. Не знам как ще ми стигне време да направя нещо. Никаква идея. Как ще ми стигне време. Тук го пукам право напред. Сега тази извивка там. Как да я направя? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. До тук. Сега напред. Колко? До тук. Настрани. Право напред. Добре. Мале. Времето ми изтича. А няма нито едно цветенце или каквото и да е. Така. Слагам вода тук. Слагам вода тук. След което бързо отиваме за семена. Ето така. Отиваме за мутика. Bone meal. И мръсна газ. Ето така. Нека има. Супер. Абе, горе-долу имам време. Не е чак толкова зле положението. Може да е много по-зле. Все пак стана красиво. Така поне аз си мисля. Ще видим как ще го оценят все пак. Трябват ми листа, които ще сложа ето тук. Така. Оле-ле, мале. Това не знам дали беше много добра идея, но какво да се прави. И сега просто ще взема каквито цветя видя.
И ще ги наредя ето така. На зигзаг. Оле-ле мале. Това няма да бъде най-яката градина, която съм правил. Но за това време толкова. Просто не успях да направя нещо по-добро. Мисля, че можем да поставим малко цветя, ето така. Да. Всъщност, горе-долу ми стигна времето. Наредих рандом цветя и се получи една горе-долу добра градина. Еха, тук има доста по-голямо разнообразие от моето, само че виждате, че няма дори пътечка и нищо. Аз и не успях да гласувам. Това тук е твърде симпъл, но е добре. Това е много малко. Еха, това е брутално, ако питате мен. Дракон? Защо този пич е направил дракон? Ето я и моята. Нека видим как ще гласуват. Имаме едно епик, имаме легендари. Имаше още хора, които дароха епик. Честно казано, не очаквам от моята градина да спечели. Може би ето тази тук. Уоу! И това е доста интересно, въпреки че не е градина. Не е просто някакво поле. Еха! Добра идея, но за това време толкова. Нищо впечатляващо насам. Сърцето ми ще изкочи от напрежение дали ще спечели тази игра. Може би една от последните градини, хора. Окей! Okay! С 101 гласа, втора победа. Не мога да повярвам. От предният път, хора, до сега 4 поредни победи. Край. Аз си тръгвам. Честно, не очаквах моята градина да спечели. Надявам се, хора, и на вас моите две постройки да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!